Добър вечер и на останалите, които се присъединиха. Надявам се, че виждате и презентацията. Вие през това време може да пишете в чата. Аз ако мога ще отговарям, но по-скоро на края на презентацията ще отговоря на вашите въпроси. За тези от вас, които не ме познават и са наскоро присъединени в канала ми в Viber, Светослава Попова се казвам. Нутрициолог съм по професия, собственик съм на Център за здраве и красота в град Самоков и от 5 години вече помагам на мъже и на жени да свалят здравословно своите килограми и да достигнат здравословни резултати, както и на хора с проблем на кожа. Стратегически консултант съм за здравословни храни и практики. Онлайн съм създател на програма за хранене и живот според кръвната група. От доста време се изучавам системата за хранене според кръвната група, която се базира върху теорията на Питър Дадамо. Този метод е над 30 годишен. Аз от 5 години събирам факти от моите клиенти, като съм структурирала доста научни доказателства през тези години и естествено са базирани на измененията, които имат хората на Балканите. Нали, ние живеем тук. Има някои конкретни специфики, с които се отличаваме. Примерно тук преобладават кръвна група 0 и А на Балканите. По-рядко се среща кръвна група Б и кръвна група АБ. АБ тя е най-младата и като цяло по-рядко се среща в световен мащаб. Според теорията на доктор Питър Дадамо, ако се храните според кръвната си група, можете успешно да регулирате теглото си, за да се чувствате в тонус и да се предпазите от различни заболявания, дори да не отключите такива, към които по принцип сте предразположени. Може би доста от вас до този момент са смятали, че кръвните групи имат значение само единствено за кръвопреливане. Но истината е, че трябва да си знаем кръвната група. Най-малкото за жените, които не са раждали, това е изключително значение да се знае поне, да се знае кръвната група и резус фактора и на майката, и на бащата. Кръвната група е от значение дори за определяне на нашата самоличност. Тя е указател за един по-здравословен живот, мощен генетичен фактор, нали, за унаследяване на гените, които носим. И най-вече ключ към имунната ни система. Контролира въздействието на вируси, на бактерии, на инфекции, тъй като нашата кръвна група и антигените, които тя притежава, са нещо като контролен пункт, нали, за външни въздействия от вируси, от бактерии. И начинът, по който се грижим според кръвната група за нашия организъм, предразполага тази имунна система да действа правилно срещу химикалите, стреса и срещу всякакви нашественици от околния свят. Нали, това се случва благодарение на антигените, всяка кръвна група, които притежава по своите еритроцити. Антигените сами по себе си са химичен маркер, така да ви го обясня. Те имат значение за кръвната група. Химичен маркер, който изгражда нашия собствен имунитет. И по този начин тръгва човешката еволюция. Знаете най-вероятно, че кръвна група 0 е най-старата. В първобитния строй са се зародили, нали, така наречените кроманьонци, неандерталците, хората предимно тогава ловували, хранили се с месо.
тяхната имунна система е доста висока и хората и в днешно време имат хиперактивна имунна система. Могат да се хранят с месо. И до ден днешен има малко специфики, по-натам ще говоря за тях, но идва един момент, в който нали, вече започва да свършва, така да се каже, дивечът и поради разрастващото се население и недостига на храна, тръгват хората с кръвна група 0 да се преселяват, да търсят вече друг поминък. И съответно сядат по устиета на реки, започва вече нали, преселение от Африка към Европа и така се заражда кръвна група А в отговор на всички нови инфекции, които се зараждат от това струпване на население на едно място и от пораждащото се събиране на храна, нали, отглеждането на храна, структурите тогава се зараждат. И по този начин кръвна група вече кръвосмилателната ѝ система се оформя към разграждането на зърнени храни, на бобови култури, повече от към вегетарианство, вегетариански начин на живот и месото става много слабо застъпено там. Вече при миграционните процеси, 10 000 години някъде преди новата ера, започва едно разселване и се заражда кръвна група Б първо около подножието на Хималаите. А преди около 10 века някъде кръвна група А, Б се появява най-съвременната. Тя още е в развитието си и е нещо като загадка за мен и за колегите, които изследват кръвните групи. Както видяхте, кръвните групи се появяват по различно време, еволюирали са заедно с човечеството и всъщност ако не е бил факторът кръвна група, в момента и нас нямаше да ни има. Защото благодарение на кръвната група и адаптациите, които се появяват благодарение на смяната на ширините на живеене, ако човешки организъм не се е приспособявал благодарение на кръвната група, на антигените, няма как да просъществува. Ние дори в момента еволюираме, пригаждайки се към още нови условия и се предвижда, между другото, има вече научни доказателства, че съвсем скоро може да се появи още една кръвна група, тъй като виждате колко динамично се променя съвременния свят, храненето, под стресови фактори и така нататък, но към момента сме това, тези 4 кръвни групи. И с обусловените от тях генетически характеристики. Ако си представим, нали, че всеки един от нас е сложна система от гени, има една наука епигенетика, която оказва механизмите за контрол върху тези гени. Както примерно механизмите за контрол като водата, като слънцето, като храната. И ако наблегнем сега в случая на храната, как според вас някои храни са полезни за един човек, за вас примерно, а за сестра ви, който уж ви е най-близкият човек, пък изглежда, че и вредят. Това може да е така, ако си изследвате кръвните групи, ще видите, че са различни. Храната е лек за един, но отрова за друг. И това е така заради един фактор, наречен лектин протеини. Лектин протеините се съдържат във всяка една храна. И това те обвързват кръвната група с значението, което оказва една храна върху нашия организъм. Тези лектини, когато са погрешни за нашия организъм и попаднат в нашия стомашно-чревен тракт, те почват да правят процеси на аглутинация. Това означава слепване на клетки, които буквално се маркират за унищожение.
Така, примерно, може да се появи в по-късен етап от живота ви деменцията. Най-вероятно знаете, че това е един от новите бичове на съвременното общество. Преди доста малко хора са страдали деменция, Алцхаймер и така нататък, докато в днешно време масово деменцията се разпространява. И защо? Защото това са натрупване на такива лектини в мозъчната тъкан, тъй като някои лектини са толкова малки, че наистина да преминат кръвно-мозъчната бариера и постепенно да правят едни невронни връзки в нашия мозък и особено като сме предразположени, хоп, и се отключва такъв ген на една определена възраст. И все по-рано, между другото, започва да се отключва деменция. Все повече научни доказателства има за това. И на първо място е доказано, че това идва от начина на живот, от хранене, от този епигенетичен фактор на първо място, храната, на второ място вече вода, слънце и стрес, нали, и така нататък. Но това, върху което можем да повлияем ние, това е храната и водата, която пием. И защо давам пример с деменцията? Защото именно професор Джеймс Уотсън, който е един от светилата, нали, в епигенетиката и така нататък, той има доказано заложени гени, които, нали, към Алцхаймер, но благодарение на това, че той цял живот изследвайки науката за храненето или това как да се храни, вече над 80 години няма и помен от наличие на деменция или Алцхаймер. Просто той е пример за това, че правиме ли дългосрочни инвестиции в здравето си, това се отплаща на един по-късен етап в нашия живот. Дори и за зъбите ни, нали, ако приемаме храни, които повишават нашата алкалност в устата, вместо да повишават киселинността, в един по-късен етап от живота ни няма да даваме с хиляди за зъболекари. И аз вече имам такива случаи в практиката ми. Доказателства. Да, говорейки за храната, мисля, че разбрахте, тук исках просто да наблегна на значението за кръвната група и това по какъв начин, нали, чрез лектините тя ни влияе в дългосрочен аспект към отключване на дадени заболявания и не само в дългосрочен и краткосрочен. Приемането на големи количества храна с лектин протеини, които се свързват с клетките на стомашно-черевния тракт, могат да причинят изтъняване на червата, болест на Крон, язви, гастрит. Язвата и гастрита, между другото, са си две коренно различни състояния. Хората много често ги определят като едно и също, но едното е причинено от висока киселина в стомаха, другото от ниска киселинност. Едното е при кръвна група 0, другото при кръвна група А. И ако някой има такъв проблем, може да пише в чата и накрая ще го дискутираме за тази киселинност при гастрит и при язви и каква е разликата там. Добре дошли на новите хора, които се присъединяват. Задавайте въпросите си в чата, ако има такива към този момент или ако изникват по време на презентацията. Кръвните групи, освен да определят поносимост, непоносимост към храни, чрез тях можем да определим и потребностите си от хранителни вещества, от витамини, от минерали, от аминокиселини. Кръвна група А е по-благосклонна да приема аминокиселини, нали, протеини от растителни източници, до кръвна група 0 от животински източници на протеини. Стреса също тук можем да поговорим и за него. Различните кръвни групи реагират различно на стрес в днешно време и винаги в консултациите ми отделям време и за това да дам характеристики за кръвната група на човека и това как да се справя с стреса в днешно време. Колко часа трябва да спи, кръвна група 0 реагират сравнително добре на стрес, те са доста динамични личности, имат нужда от повече така интензивни упражнения, също и кръвна група Б, докато А и АБ
са по-податливи на стрес и имат нужда от доста успокояващи практики за стрес. И какво идва от когато не спазваме храните, които не ни понасят на организма, когато не приемаме нужните витамини и минерали, не се справяме правилно с стреса, ами появява се възпалението в организма във вид на хронична умора, ставните болки, артрита характерен за хората с кръвна група 0, храносмилателни проблеми на първо място, подуването на корема, реакцията на непоносимост, кожни проблеми, обреди, атопични дерматити, севорен дерматит, акне, инсулиновата резистентност, когато се подава огромно количество инсулин от панкреаса, но клетките не са чувствителни да го поемат. Нали, инсулиновата резистентност се води пред диабет. Вече диабет тип 2 изисква повече наблюдение, докато диабет тип 1, между другото, имах и такъв въпрос, може да се подпомогне, не да се излекува. Диабет тип 1 е напълно липса на инсулин, но може да се подпомогне чрез правилно, чрез хранене в кръвната група, да не се достигнат други изменения в организма, характерни при диабет тип 1. Отслабената имунна система, хората с кръвна група могат да го потвърдят. Несправянето с стреса в ежедневието и лошото качество на храната, особено непоносимата храна, която приемат хората с кръвна група А и АБ, на първо място отслабена имунна система. И оттам вече по реда могат да тръгнат и някои от другите проблеми. Ето ги епигенетичните фактори, за които тръгнах да говоря преди малко, с които можем да си повлияем. Слънчевата светлина, водата, алкалната вода, трябва да пием алкална вода, да поддържаме организмите си алкално, правилно хранене, хранителни добавки и спорт за справяне с стреса. Имаше въпроси във Viber канала относно хранителните добавки и кои вещества са подходящи, нали, за всяка една кръвна група. След малко ще ги разгледаме, но то е наистина според състоянието на организма и това от къде са изчерпаните депа. Не е нужно всичко на куп да се приема. Много малко хора в днешно време пият вода. Винаги на всяка презентация отбелязвам вода, 30 мл на килограм телесно тегло. Питайте се, 60-70 кг, трябва да пиете около 2 литра дневно. Днеска имах среща, консултация относно храненето с човек на 38 години и тъй като му направих и биорезонансна диагностика, наистина има значение човек, който пие вода. Човека каза, че пие по около 4-5 литра вода на ден при килограми 80 ли бях, 80 и няколко, 85-6. Има значение това, че се пие вода. Повярвайте, 50% от аномалиите, които виждаме в нашия организъм, могат да бъдат оправени с прием на качествена вода. Качествена вода вече няма такава, която от водопроводите да тече. Но има и други начини, в други презентации ще говорим за тях, но за сега поне започнете да пиете минимум литър и половина вода на ден. Слънчевата светлина. Приема на витамин D. Имаше въпрос как да си набавим витамин D. Един от въпросите беше във Viber канала. Как да си набавим витамин D през храната. Няма как да се набавим през храната нужното количество витамин D само с храна. Няма начин. Особено, примерно при кръвна група 0, витамин D е добре да се приема заедно с витамин К2, тъй като те имат
предразположеност към нарушаващи фактори в кръвосъсирването, а витамин К2 точно това подпомага съсирването на кръвта. Затова е добре, за да се усвоява и витамина Д, да се приема с витамин К. Освен със слънчевата светлина, нали, витамин Д по принцип е масно разтворим витамин, трябва да го приемаме по време на хранене и то в хранене, което има мазнина. Идват при мен много клиенти и ми казват: аз пия витамин Д, как така ми показва, че ми е намалял? Как го пиеш? Нагладно. Няма как да се усвои нагладно. Той само ще се изхвърли от организма. То на всеки витамин и минерал му трябва нещо определено, за да се усвои. За правилното хранене, епигенетичните фактори не спират до тук по принцип, но тези са основните. И днес основно ще говорим за хранителни добавки, правилно хранене. Ако говорим за хранителни добавки, за това какво имат нужда различните кръвни групи, според един от въпросите в Viber канала, то това е моят отговор. От всички тези неща има нужда вашия организъм конкретно. Най-много рутин, това е или така нареченият кверцетин, който притежава антиракови свойства. Но тук всичко е според спецификата. Когато говорим за витамини и за минерали и приемат им, те трябва да бъдат съобразени с състоянието на организма. Към тези липси са предразположени, нали, кръвна група 0 и то най-вече от витамини от групата Б, бих казала, и то в метилирана форма. Винаги трябва да се приема витамин Д, витамин Б комплекс. Повечето хора го приемат в неметилирана форма и той просто не се отстоява от организма. Да, има въпрос колко литра вода е препоръчително дневно, отговорих. Да. Точно така, помагайте си в групата. Естествено, ако говорим за билки, тук сушени боровинки са добре. Куркумата, между другото, е много добра и за кръвна група 0, ако има възпалителни процеси в тялото. За кръвна група А са много нещата и с тяхната толерантна имунна система толкова отслабваща, нали, при стрес, е добре да приемат витамин С и витамин Е, изключително добри за кожата и за кръвосъсирването. Хората с кръвна група А, между другото, се характеризират с гъста кръв. Има ли тук сред вас такива с кръвна група А, които да се разбрави, че наистина кръвта им е по-гъста, изключително важно за тях, особено да пият много вода, да приемат също рутин. Може да ми пишете. Да ти пише магнезий и цитрат, рибено масло, полифенол да приема. А това за коя кръвна група става въпрос? Таня, витамин В е добре да се приема в метилирана форма. Мога да ви изпратя добавка всъщност да видите по метилирана форма. Означава, че се усвоява просто по-добре от организма. То си пише метилиран комплекс на добавките.
Относно въпроса на цвети, магнезий и цитрат, не го препоръчвам. Аз препоръчвам бисглицинатната форма. Магнезий бисглицинат. Заради глицина се усвоява по-добре от организмите. Рибеното масло няма проблем да също да се приема, но магнезия, цитратната форма не е толкова добра. Трябва да търсите бисглицинат, ако става въпрос за магнезии. Кръвна група Б по принцип са най-така балансираната кръвна група, имат нужда от по-малко неща. Те като цяло не са предразположени към повечето от днешните заболявания, като диабет, като Хашимото или сърдечно-съдови. Ако имат проблеми с наднорменото тегло или някои от тези изброените болести до сега, които казах, това означава, че просто не се хранят правилно. И при тях е нужно само малко корекция на храненето, прием на фолиева киселина, примерно и на силици, ако имат проблем с костната плътност, и нещата при тях се оправят за кръвна група Б. При АБ нещата са винаги систематизирани между кръвна група А и кръвна група Б. Общо взето при тях е важен бета-каротина, защото те са предразположени към кожни дерматити, към себорея, както и проблемите им, свързани с горен дихателен тракт и увеличената слуз в организма, причинена от голяма употреба на млечни продукти. Би трябвало антиоксидантите там да се увеличат, ако ги има някои от тези проблеми. Цинк, витамин С, става въпрос, бета-каротина, което е провитамин А, и фолиевата киселина. Вече зависи от проблема, може да включим и някои от другите. По принцип има и хранителни добавки, които ги имат целите комплекси. Силиция дали подходяща за кръвна група А? Да, подходяща е. Може да се пие силиция. Силиция има много в полския хвощ, като билка, нали, като хранителна добавка. Силиция има там. Силиция е хубаво да се употребява от жени в менопауза, тъй като в този период прогестерона и естрогена рязко спадат, което намаля усвояването на калция в кост. И масово жените започват да употребяват калций. А калций не е хубаво да се пие във вид на хранителна добавка. Калций е хубаво да се усвоява в костите през други хранителни добавки, които са взаимозаменяеми. Вече се отхвърля тази теория да се пие калций, за да подсилим костите си. Ние по-скоро този калций, който във вид на синтетика го приемаме с хапчета, той ще се натрупа по зъбите или във вид на шипове по гръбнака, и това ще окаже лош ефект върху организма като цяло. Затова приема на витамин D и силиция ще спомогне и за усвояването на калция в костите в тази възраст. И е хубаво да си правите това изследване за костна плътност, когато сте вече в период на менопауза, и особено когато имате хашимото. Е хубаво, това изследване се казва денситометрия. И предполагам, повечето от вас знаят, личните ви доктори биха ви насочили къде във вашия град да си го направите. Силиция. По отношение на кожата и как храненето по кръвната група може да повлияе, може да повлияе във вид на отпускане. Загубата на колаген, примерно, на синтезирането на колаген в организма ще повлияе към отпускане на кожата.
Цинкът, пък ако нямаме достатъчно цинк и биотин, което се случва при кръвна група А, Б и А, това предизвиква акне в кожата. Домашната рутина. Хора с кръвна група А и А, Б, ако няма правилна домашна рутина, т.е. ако използват прекалено спирт, примерно върху лицето си, уша, за да го почистят, а това е изключително вредно, ще се наруши кожната бариера и може да се, което вече става податлива на външни влияния, бактерии, гъбички. Оттам, примерно, може да възникне под влияние на стреса, горения дерматит. Така че всичко е изключително важно. Хранителни добавки, анти-ейдж добавки при акне, загуба на колаген, които се характеризират също и кръвна група 0 и кръвна група А. Общо взето хората с Б и с АБ група са така с най-хубавите кожи, така да се каже. Да, Цвети е писала, аз съм АБ и действително си имам доста кожни проблеми с сухота, атопичен дерматит, сърдежи. Може би вие ми задавахте въпрос за атопичен дерматит в Viber канала, после ще отговоря, аз съм си ви записала на въпроса. Може и да се припокриват, да, защото доста хора има с АБ група и точно такива атопични дерматити. Просто нарушена, бариера и под влияние на храненето процесът се обостря. Имаше и въпрос как да си подобрим еластичността на кожата, освен с прием на колаген, с масажни техники у дома. След малко ще ви представя едни програми, които аз съм сформирала. Всъщност, май изпуснах един въпрос. Не, Силиция. Така, има ли някой от тук присъстващите с проблем на кожа, който може да потвърди тези неща? Както казах, липсата на цинк, на биотин и на омега-3 при кръвна група А и при кръвна група Б също може да доведе до проблеми. При кръвна група Б по-скоро липсата на омега-3 в организма води до проблем на кожа. Доста. Няма някой с проблем на кожа, така ли? Ами да, при тинейджърите, при пъпките, точно така, както каза Петя, това на първо място е храненето. И по влияние на хормоните вече себума се увеличава и започва запушване на костните фоликули и излизат пъпки. При пъпки по гърба, при тинейджърите специално, помага комбинацията от цинк с биотин, може да я пробвате. Те, понеже тинейджърите отказват да се мажат с каквото и да било, при тях само с пиене на добавки, евентуално ако искат нещо от храненето да спазват. Това е. Но зависи вече и кръвната група на младежа. Като цяло младежите са по-неблагосклонни да спазват какъвто и да било режим, въпреки че накрая ще ви покажа отзиви и то точно тинейджери, които не спазваха препоръките и как им се изчисти кожата. Така че има решение и за техния проблем. Не всичко е по вина на хормоните и да се оправдаваме с тях. Разширените капиляри, кафявите петна по лицето и да, както казах, кръвосъсиващите фактори при кръвна група 0. Да, там вече за капилярите не трябва да се приема люто, не трябва да излизате от студено на топло, резките смени, това ще влоши нещата. Трудно се справя вече с пуканите капилярчета, с мрежичката от капиляри по кожата. Петната по лицето, не знам какви са, дали са хормонални или други.
Цвети пише млечни по-специално сирене кашкавал от много хапвам, пречат ли? Пречат, ако са крави продукти. Специално АБ групите могат да ядат млечни. Стига да не са краве. А и за жените никога не бих препоръчала да приемат естрогени от кравата, нали, така да се каже. При тази естрогенова доминантност в днешно време е изключително вредно да ядем крави и млечни продукти жените. Луничките, те са генетични. На луничките не трябва да искаме да им повлияем и да ги скрием. Просто генетично имате някакъв ген, който ги предпазва от слънцето. Те се създават, за да предпазят нежната кожа от слънцето. Затова някои хора са се родили с тях. Луничките са различно от пигментните петна, хормонални или слънчеви. И преди да отговоря на останалите въпроси и да направя на някой от вас разбор на храненето на края на срещата, ще ви представя моята авторска програма, която е обект на години проучване и най-накрая вижда бял свят и онлайн, а не само с консултации на място. Събрала съм я в общо 3 пакета. Първият пакет е само за хранене. Вторият пакет е хранене и домашна козметична грижа вече за сияйна кожа. И началото е 27 май в наша си затворена група. В първия пакет си имате всичко за храненето, поносими, непоносими храни, неутрални за всички кръвни групи, подходящи упражнения за справяне при стрес, готови рецепти, туристически смеси с храни за бърза енергия. Когато сте навън или, например, в планината, събрала съм точно според всяка кръвна група смеси, примерно ядки и други така бързи неща, които можем да хапнем, за да ни даде бърза енергия. Ще започнете да се храните разнообразно и без лишение, и без гладуване. Ще ви бъдат дадени храните, от които да се откажете, и тези, които са много полезни за вас, и неутралните, които не ви влияят по никакъв лош начин на вашия организъм. Ще имате 7-дневно примерно меню според кръвната група. И 2 срещи, групови, онлайн, където всеки ще си каже неговия проблем, неговия въпрос. Примерното меню ще бъде променено според неговите специфични особености, според неговите хронични заболявания. Ще му бъдат дадени насоки за хранителни добавки, които да употребява според неговата кръвна група и неговите заболявания. Ако има такива, разбира се, може да целите само намаляване на теглото, примерно. И с всичко това ще постигнете забавяне процесите на стареене, ще балансирате хормоналното състояние, ще подобрите инсулиновата си резистентност, което, както казах, един от бичовете в съвременното общество. Диабет тип 2, инсулиновата резистентност. Ще ви бъдат дадени списъци с полезни билки, отвари, нали, за вашата кръвна група, както и рецепти за най-често срещаните за болешки, така да се каже, като главоболие, примерно, или нещо киселини или така нататък. И това ще бъде общо 2 седмици, като постоянно може да си задавате въпросите в самата група, която ще се провежда. Вече това, което реших да го надградя, в тези програми е още 1 седмица плюс, която говорим за красотата.
ще получите съвети и насоки за изграждане на рутина от дома. Ще имате тук вече и освен всичко от пакет 1, ще имате и лифтинг масажни техники за повдигане на контура на лицето, които сами да си правите от дома. Добавки за антистареене или за проблем на кожа, зависи на кой какъв има проблема с кожата, ако има такъв. Рецепти с домашни маски за лице, също така. И най-малкото, нали, ще разберете причината, каква е причината, ако кожата ви е проблемна. Сега ще ви пусна всъщност един линк, с който ще разгледате по-подробно пакетите. В този пакет ще имате и една среща, лична, една консултация с мен. За тези от вас, които имат примерно по-належащ проблем и изисква повече лични срещи, изисква промяна на режима, примерно да започнем с един режим, после да добавим разни храни, които сме изключили първоначално, задълбочен проблем с кожата, примерно кистозно акне и така нататък. За тях вече съм подготвила един индивидуален пакет, който включва абсолютно всичко до момента, което изброих, и хранене, и красота, но тук има вече и 3 лични консултации и както, нали, се разберем с хората, където са онлайн консултациите, биха могли на място да са за тези, които могат да дойдат. Тези срещи ще се провеждат в началото, средата и в края на програмата. И ако се включите сега в следващите 24 часа, ще получите и протокол за излекуване на червата ви, протокол за подсилване на мозъчната дейност и протокол за контрол на кръвната захар. Това е индивидуалния план, който го препоръчвам на хората, които целят, нали, избавяне от даден хроничен процес в тяхното тяло. Като вече първия пакет, значи повече хората се интересуват само за храненето, той е насочен конкретно само за храненето. Там срещите ни ще бъдат групови. И сега, понеже един момент обещах да пусна линк и ще ви го пусна, за да разгледате, докато отговарям на въпросите, които сте ми задавали. Ето тук, това е линка. Може да разгледате и да зададете също ваши въпроси. Забравих да кажа, че втория пакет, който е за хранене и за красота, там при ранно включване до 24 часа ще си получите и противовъзпалителни смутита, рецепти за красива кожа и насоки за грижата за кожата през лято. Една моя гордост, Йорданка дойде при мен с наднормено тегло и наистина беше отчаяна, защото тя беше с потоци по краката, с болки в ставите. Тя е с Хашимото, с диабет тип 2. Разрешила ми да говоря по нейния казус, за което съм и благодарна. И след съставен режим на хранене, след приема на хранителните добавки, които бяха подходящи за нейния организъм, за 4 месеца постигнахме доста добър резултат. Просто отоците в краката вече ги нямаше. Без болки в ставите, захарта и е в нормата още от втория месец след програмата. Кожата
е по-добре. Казва, че не чувства умора вече до 6-тия месец и като цяло все още си спазва режима и се чувства здрава и енергична и много се гордея с нея. Данчо, ако тук ти ме слушаш, браво още веднъж. Други отзиви от клиенти според кръвната група, които са постигнали доста добър ефект, особено на дамата от ляво, тя е кръвна група 0, Белослава. Те се характеризират с артритни състояния, но болките в коляното отшумя след начина на хранене, който ти препоръчах. Тя ограничаваше животинските протеини, понеже е йога учителка и така нататък, но включвайки ги постепенно в менюто и заедно с прием на течен колаген, ето един прием и допълнителен на хранителна добавка и изчезнаха симптомите. Обещах да ви дам и случаи на акне, силна нетолерантност към храни и към всякакви продукти имаше Симона. Какви ли не, аз се чудех с какво да я третирам, но с природна козметика, с подходящ начин на хранене, най-вече когато премахна за кръвна група млечните продукти и резултатът беше на лице още след 2 месеца. Още един случай на акне. Както казах, момчетата много не се мажат, но спазвайки хранителен режим горе-долу е постигнато само това. Така че всичко има решение. Доста въпроси имам зададени относно свалянето на килограми и кръвните групи. Винаги съм казвала, че за кръвна група 0, ето Меги ме пита, кръвна група 0 е в предменопауза, иска да отслабне. Ами Меги, просто на първо място махни пшеницата. На първо място пшеницата, освен това менопаузата, както казах и по-рано днес в презентацията, тя си се характеризира с понижаване хормоните на естроген и прогестерон. Съответно е хубаво да се приемат и фитоестрогени като добавки при менопаузата. Не случайно, между другото, японците нямат термин като за менопауза. Просто при тях не се получава подобно явление. Защо? Защото те се хранят на основата на соят. Повечето от тях са кръвна група А. За кръвна група А е изключително подходящо да се ядат соеви продукти. Какво ядат в Япония? Ферментирали соеви зърна, така наречената храна НАТО. Изключително полезно, да. Става и за кръвна група 0. Питат ме относно сваляне на килограми след раждане. Имам 3 въпроса. Да, но тук не е уточнено. Наред ли са хормоните? Трябва да знаем дали са наред хормоните. Примерно след раждане при кръвна група А е добре да се избягват пак кравите продукти от кравите млечни продукти, но за жени, които кърмят, е добре все пак да приемат млечни продукти, но от козе мляко. Ако не бяхте след раждане, щях и тях да ви ги спра. Добър вечер, Ирена. Пускам пак линка, за да го разгледате. Няма проблем, Ирена. Аз мисля, че ти си зададе твоите въпроси в Viber канала и аз ги имам някъде тук записани. Здравей на Евгения. Може по-горе да разгледате. Ще има и запис, между другото, на тази среща. По-горе съм пуснала програмите, които предлагам.
може да ги разгледате. След малко ще говоря и на другите въпроси. А това е линк, ако искате в следващите 24 часа да заявите своето място чрез Капаро. В този линк си запазвате просто мястото в някоя от програмите. Ние после ще уточним по телефона към коя точно програма имате интерес. И даже в личен разговор може да ми обясните по-скоро към какви са ви оплакванията и аз да ви насоча коя програма всъщност е за вас. Дали първата, дали последната, по този начин. Кръвна група А и въпрос за килограмите, отново излишни килограми, както казах. За кръвна група А премахнете месото и ще видите как за една седмица ще свалите доста от килограмите. Това е първият продукт, който бих препоръчала. Иначе тук трябва да ми кажете състоянието на организма. Имам въпрос от Галя. Кръвна група 0 и алергичен ринит от 6 години. Реакции към влага, плесени, прах, акари, полени. Тя е с кръвна група 0, но е спряла да консумира месо от 10 години, пише. Но явно депата и са изчерпани вече на други макронутриенти. От 2 години има желязодефицитна анемия. Изключително интересен случай и типичен за кръвна група 0, които трябва да се храните поне с крехко червено месо. Защо желязодефицитна анемия? Вие сте предразположени да разграждате месото. Когато не приемате протеини от месо, вашия организъм е устроен така, че да губи витамин В12. Когато няма витамин В12, се появяват храносмилателни проблеми. Витамин В12 е взаимоусвояем с желязото. Когато B12 няма и желязо в организма, за това, Галя, имаш желязодефицитна анемия. И алергичен ринит от 6 години, най-вероятно. Тук това е типичен пример, че за човек, който според мен не се храни наистина според неговата генетика. Ако имаш алергичен ринит, явно прекаляваш с пшеницата и млечните, които пък са противопоказни. Най-вероятно ядеш всичко, което ти е в минус, а не ядеш това, което е плюс за теб. За кръвна група Б и диабет отскоро пише Ани. Не знам Ани дали е тук. Кръвна група Б с диабетно състояние. Това най-вероятно сусамовите семена би трябвало да махнеш. Те възпрепятстват ефикасността на инсулина. Зеле, пилешко месо, леща задължително трябва да се изключи, царевица, пшеницата не е на последно място. Вече не знам какъв тип е диабета, не е написала Ани. Базедова болест, кръвна група А. Пита Бояна Митова, кисело мляко, дали може да включи в закуската си, дали вместо кисело мляко да го замени с бадемово, тъй като базедовата болест трябва да се пазиш продукти, които съдържат йод, т.е. без орехи, но можеш бадемово мляко, окей, приемай, но ще трябва да махнеш овеса и пшеницата. Подобен въпрос, инсулинова резистентност и Хашимото. Мога да цитирам кой го е написал, тъй като не се личи, няма пълни две имена. Но ако някой се припознава тук, инсулинова резистентност и Хашимото при група B+, елдата избягвайте, тъй като сте питали дали е полезно в случая. Не, за вас не е полезно.
за хашимотото и пшеницата махаме. Елена Цолева ме попитала кръвна група 0 и ставните болки. Аз поставям кръвна група 0 се характеризира с ставни болки. Тук солано съдържащите зеленчуци като картофи, домати, патладжани трябва да се изключат, защото повишават възпаленията в ставите. И когато сме ги приемали години наред цял живот, се натрупват по ставите и вече се е получил този аглутиниращ процес на клетки, за който обяснявах в началото, че става слепване на клетки, маркирани за унищожение и в един по-късен процес вече ни създават проблеми. Да, Елена е казала, че тези ставни болки е спряла месото, житните захарта, но в случая, знайки кръвната и група, месото ни пречи по-скоро. Ако продължава да яде все още картофи, патладжани, домати, ако е наблегнала повече на растителните храни, някои от тях съдържат лектини, които все още влияят на ставите, но това със ставите е един процес, който зависи вече от годините на човека. Можем да повлияем просто да се чувстваме по-добре и процеса да не се задълбочи и да пиеме колаген. Тип 1, тип 2, рибен в случая. На кръвна група 0 може и телешки. Но всички останали да приемат колагена течен, рибен. Калина ми е писала, кръвна група АБ, разбрах, че царевицата е добре да се избягва. Това важи ли за пуканките? Ми да, важи и за пуканките. Царевица не може, и както и продукти, съдържащи царевични нишестета също. Тук не говорим само за царевицата, като царевица на зърна, нали? Да, и за пуканките. За царевичен хляб. Да, Цветанка, кръвна група А, Б и проблемите с атопичния дерматит. Да, преди малко споменах малко за него. Здравейте, добър вечер. Добра вечер. Може да кажа нещо? Може, слушам. Значи много хубави работи говорите, на хубаво е и хората да слушат по принцип смисъл. Това, което казвате, че повечето хора слушат, после си правят каквото им е на главата, как се казва. Ядат си каквото си искат. Много е важно да се слуша на първо място. Да подчертая. Естествено, аз вярвам, че всички хора, които са тук, те са тук, за да ме послушат и не случайно за тях и за други, които са готови да поемат пътя на промяната, съм направила и моите програми, които заедно с моя помощ да преминат по-леко през техния си процес. Някакъв въпрос имате ли? Добре, какъв колаген да пием при А група? Рибен колаген. Има и разни веган колагени. Аз вече, ако искате на лично съобщение, може да ме попитате и да ви покажа какъв препоръчвам аз, но рибен колаген. И винаги с витамин С. Колагена трябва да се приема с витамин С, защото така ще се усвои по-добре и гледайте вътре в колагена да има добавка витамин С. И може да има и други, примерно цинк или витамини от групата Б, нали, вече има обновени колагени, които да използваме. Има тук въпрос за фастинга, това е изключително интересно. Някой от вас тук практикувал ли е фастинг? Аз по принцип съм практикувал и е доста добро смисъл да не се яде примерно там 24 часа или нещо такова. 16, да. Хубаво е вода да се консумира много през това време и може примерно някакви плодове да се взимат през това време. Да, фастинга може да се практикува, може да се съчетае с кръвната група, така както зоновото хранене се съчетава с кръвната група. В същия начин може да правим и фастинг
ам, стига, нали, да хапваме през тези периоди от време храна, която ни е поносима, според нашата кръвна група. Аз не изключвам нито фастинга, нито зоновото хранене, но съм малко против диетата на озоно, високомазнимната. Не е за всеки един тип човек. А, Мария Николова ме попитала, понеже тя е кръвна група 0, няма проблеми с храненето, но какво мога да й препоръчам за еластичност и блясък на кожата? А, Мога да ви препоръчам за еластичност отново колаген, азиатска центела под формата на хранителна добавка и да се включите във втория пакет на програмата ми, където третата седмица говорим за кожата и давам масажни техники. Този въпрос от Деница, исках да наблегна на него, тя е с кръвна група Б и лупус. Кръвна група Б, както споменах, те са устойчиви към повечето от съвременните заболявания, към диабет, към сърдечно-съдови. По принцип не са склонни към храносмилателни проблеми, стига да се хранят според генетиката си, но пък кръвна група Б са предразположени към много редки заболявания, като множествена склероза по принцип, като различни автоимунни заболявания, ето лупуса е едно от тях. И тя е доказателство, че кръвна група Б развиват много редки заболявания. Конкретно с лупуса трябва ам, да добавите омега Не се 3. облече вкъщи. Не, с нея бях навънка. Може ли Ами, някой се присъедини да се заглушите в момента? И утре пак така ли? Направо вече... Чакайте малко да ви заглуша. Добре. Така, продължавам за лукуса. За лукуса приемайте добавки с омега-3. Храни, които са антиканцерогенни, но по-скоро боровинките за вас са много подходящи. Рибите, които са богати отново на омега-3, мазните риби. Видях сега един въпрос. Безлактозното мляко дали е подходящо за АБ или за бадемовото? Те са преработени млека, по-скоро безлактозното. Да, бихте могли да го използвате. По-скоро това бадемовото може, от овес може, кокосово мляко може да използвате. Може да си приготвяте и сами вкъщи, ако ви се занимава. Има клипчета по интернет на тази тема, но по принцип, ако сте си намерили добър доставчик на млека, ядкови, в случая ядкови млека, в които да няма много консерванти, разбира се, че може да ги използвате. В случая са полезни за кръвна група А, Б. Кокосовото за нулевите групи не е много полезно. Те не бива да употребяват много кокос. Нулевите кръвни групи. Също един друг въпрос, ако може да попитам. Доста интересен, някой може да има същия проблем. Значи по едно време пиех витамин С и ми ставаше лошо. В смисъл, като киселини ми се получаваше от витамин С-то и от лимоните, например. Примерно след 2-3-4 месеца пак пия витамин С, нямам никакви Коя проблеми. кръвна група сте? Не знам. Тук вече трябва да си разберете кръвната група. И мога да дам съвети в случая. Благодаря. Така че ще се чуе в отделна консултация, ако искате, и ще дам съвет.
Имам доста въпроси относно добавките за кръвните групи. Доста хора са ми писали на лично съобщение какви добавки. Няма как да ви дам конкретен отговор на всеки един от вас за добавките, тъй като, както видяхте на предните слайдове, това е много индивидуално при всеки. За хранителните добавки, примерно кръвна група 0, както казах, витамин К с витамин D, нали, калиев йодид, примерно при хората, които страдат за проблеми с щитовидната жлеза, сладкият корен или още женското биле е много подходящо при стомашни язви, характерни за кръвна група 0, и понеже имах такъв въпрос, отговарям в момента на него за язвата. За кръвна група А приемайте витамин B в метилирана форма и витамин Е, ако имате проблем на кожа. Цинкът е много важен, той е антиоксидант, освен това. При отслабен имунитет има определени билки, които за всяка кръвна група мога да препоръчам, особено за кръвна група А и за кръвна група Б. Както ви казах, и тях може да намерите. В програмите ще има подробно описание. Пуснах отново линк за Капаро, ако искате да вземете своето място в следващите 24 часа, и ще получите и доста бонуси, ако заявите участие в програмите. Както споменах, противовъзпалителни смутита, протокол за при диабетно състояние, протокол за засилване на мозъчната дейност. Също получавате като бонус, ако се включите по-рано в програмите. Имам въпрос за кръвна група: какво мляко може да се консумира, изключвайки кравето? Ами за кръвна група А само козен мляко. Друго не бих препоръчала. Светлана пита подходящи билки за оцерозен колит. Да, кръвна група А, Б. Оцерозен колит е пак спад на имунната система. Имунната система да се заражда в нашите черва. Тук аз не знам, Светлана, всъщност какъв ви е режима на хранене. Първо ще трябва да си промените начина на хранене, да изключите вредните храни и след това да се заздрави лигавицата, нали, на червата. Лайката, белият трън, ехинацеята, нали, зависи вече и на колко години сте, дали имате проблеми с черния дроб, защото ще трябва първо него да изчистим. Добавка берберин, примерно. Там има високи количества на силимарин и е добре да мисля да започнете с изчистване на черния дроб. И след това с разни запарки от лайка. Примерно, да, Светлана ми е писала, освен това Хашимото и високо кръвно отскоро. Високото кръвно и високия холестерол, между другото, най-често вървят ръка за ръка и не обичам месо, е написала Светлана. Поне поведете пуешко в менюто. Или набрегнете на рибите, на морските храни. Може би и това ще бъде добро решение за вас, щом сте кръвна група 0. Да, те са предразположени към проблеми с щитовидната жлеза, с хипотироидизъм. Пшеницата. На първо място премахнете нея и започнете въвеждането малко по малко поне на риба или на крехко месо, нещо крехко, телешко варено, нещо подобно. Не е нужно да дадете свинско бекона, саламите ги премахнете във вашия случай. Въпрос от Евгения с кръвна група А. Тя пише, че с псориазис 10 години не консумира глутен. Правилно, и млечни продукти още правилно. Но месо хапва често. Тук трябва да изключите месото. То ще повлияе добре към
премахване на петната от псориазис и пшеницата. В случая изключете по принцип група и оставям някои видове хляб да ядат. Във вашия случай поне за месец до два би трябвало да го изключим, ако съставяме меню. Пшеницата и царевицата, да. И приемайте отново бял трън под формата на хранителна добавка. Мога да ви пусна някои хранителни добавки след това във Viber чата, ако някой го интересува. За изчистване на черния дроб. Псориазиса, първо черния дроб ще трябва също да изключим. Петя ми е писала за турбички под очите. Изследванията са в норма. Кои изследвания? Трябва да видите изследвания на бъбреците, урина и така нататък. За турбичките под очите е много важно да знаем и какво количество вода пиете, как функционира лимфната система. Най-вероятно в нея има натрупани токсини. Пак отиваме към храненето. Турбичките под очите, тъмните кръгове под очите, реакция на лимфната система, ако не са ви по рождение, а са се появили скоро, значи има натрупани токсини в нея и тя не се детоксикира правилно. Не пиете достатъчно вода и поемате неправилна храна. Примерно кръвна група, ако поемат много месо, лектините вътре могат да предизвикат подуване под очите. Ирена, не си ми написала пилешко, аз само пилешко консумирам и него ли да изключа? Да, кръвна група А. Сега видях, че си ми написала, че си кръвна група А. Ами не само пилешко. Ти ядеш само пилешко, то най-вероятно е развива непоносимости в тялото, така че да, ще трябва да го изключиш. В случая, ние като прекаляваме с дадена храна, да. Рибата не е нужно да изключваш. Някои видове, нали, зависи вече кръвна група, примерно, не понасят доста от морските дарове, но пилешкото го изключи. Да, точно така. Черния дроб, най-вече берберина. Да, бъбреци, урина е писала Петя, всичко е наред, ами най-вероятно да. Че имате някаква друга непоносима храна. Не знам, трябва да ми напишете нещо, плодове, зеленчуци приемате ли. Да, ето, Ирена потвърди, че получава алергия от морски дарове. Кръвна група са алергични към повечето морски дарове. От плодове се подува. Кои, може би, от киселите се подувате? Плодове. Да, от киселите. Да. Пилешкото месо може да повлияе от натрупане на токсини в лимфата и оттам вече от алергични реакции на организма, на кожата, ринити, на горен дихателен тракт. Това важи и за другите кръвни групи, които прекаляват с дадена храна, която им е непоносима. Домати не трябва да ядат кръвна група А и Б, но и А, Б могат понякога да ядат домати. Като цяло домата не е хубава храна за нито една кръвна група. Да. Нито една кръвна група не е добре, особено хората с ставни проблеми. Това може би не го знаехте, но ето вече го знаете. Колко бързо да се минава времето в компания на приятни хора. Покажете се на камерата, мили хора. Кой от вас ще вдигне ръка, за да го включа за няколко минутки на живо, да ни разкаже за себе си? Привет! Ирена? Да? Здравей! Заповядай! Разкажи ни малко Здравейте! за себе си. Аз така и не успях да дигна ръка, така търсех тук да дигна ръка, но няма Това направо се появи.
Нищо, появих се. Аз благодарение на Красия Ангелова попаднах на вас, за което много ви благодаря. Много ценна информация давате. Разгледах ви в групата. Аз наистина съм кръвна група А отрицателна и съм забелязала, че от кисело мляко се подува много. Кисело мляко. Явно трябва да го изключа това кисело мляко. Да, млечни, значи кръвна група. Имате ли някакви заболявания? Нещо на стомаха, на червата, хормонално? Какви на червата? По-скоро, как да кажа, имам някакъв изострен гастрит, колит, такива неща по принцип. Рита е заради ниското ниво на стомашна киселина във вашия организъм и оттам се получава гастрит, ако ядете месо и млечни продукти. Да, много ям млечни продукти. Аз съм закървена с млечни продукти. В моят дом с кравичка са ме отгледали по принцип, и ягънце и всичко. Аз съм от Родопите, Златограчанка и така. Имам 3 интервенции рак обаче. Това е било на 23 годишна възраст, на 50 и на 60. Но добре се чувствам. Пия много добавки. Колаген на прах, колаген на капсули с витамин С. Много внимавам, обаче напоследък не знам какво на лицето ми излизат едни такива милиони белички, едни такива, не мога как да ги определя по-точно. Не черни точки, белички такива. Най-вероятно имате нещо повишен холестерол в организма. Холестерола може да се... Да, имам леко повишение. Да, ние имаме една добавка за холестерола, освен да си я купя. Ето сега, примерно. Да, за холестерола. То човек трябва да знае наистина какво е да изключи. Много ви благодаря за тази ценна информация. Може би ще трябва да ги изключа. Какво месо тогава да ям? Само риба ли? Риба и веднъж в седмицата, може би плъшко. Във вашия случай конкретно, щом има висок холестерол, бих ви препоръчала да постепенно да спрете първо кравите продукти, заместете ги с козно мляко, накрая може и него да го спрете, нали, за да стане по-постепенно. Пшеницата, белият хляб го изчистете. Аз хляба съм го спряла вече. Добре, да. И месото да бъде веднъж седмицата пуешко, да. Пуешко само, да, окей. Значи пуешкото ми е добре. Но И най-вероятно тогава холестерола ще се поправи и ще спрат да излизат и тези милиони, които... Да. Защото е свързано. Свързано. Леле, аз направо се дразня. Много такива... Това е значи си допусках, че е нещо от храната. А кашкавал, сирена, всичко ли това трябва да спра? Всичко, каквото е млечно, да, от крава. Какво да ям тогава? Само салата? Значи ще ядете варива, да, ориз, салати, точно така. И риба. И риба. Това да бъде. Значи храната да си променя. Започвам да го направя. Възможно ли е тогава да се изчисти така? Да. Възможно. Да. Постепенно ще се изчистят. Те може би даже не са точно като милиончета, топчета, като замазани такива бели. Едни такива, ситни, то с очилата ги виждам. Да. Са незабележими така някакси, но много дразнещи. И аз си мислех дали от добавки някакви, защото аз приемам магнези, витамин D, калци, също така много добавки пия. Аз съм предприемач в една компания полска FM World и имаме много хубави хранителни добавки. Дори се консултирам с нашия диетолог, съобразно моите заболявания. Но не мога да разбера дали. То било от храната. Аз без млечни продукти не оставам. Кашкавали, сирена, много ги обичам. Яйца обичам много.
за вашата кръвна група не са подходящи. Да. И в случая, щом вече има висок холестерол и кожни проблеми, трябва да ги махнем. В други случаи може някой да останат, ама тук по-добре е Леко постепенно. повишен холестерола, леко повишен. Също така и черния ми дроб, имам някакви такива кистички. Аз не съм ходила тази година на преглед, ще отида. Даже съм планувала другата седмица да отида това да видя как стои въпроса с черния дроб. Купила съм си гъбарейши, нали, чист черния дроб и съм ги пила, но ще продължа. Явно храната да променя в този случай. Какво да се храня? Много интересно. Лещи, боб, такива? Да. Лещи, боб, позволено ли е? Такива. Да. Аз точно заради това в програмата ми, дето ви пуснах, имам такива срещи, където говоря, нали, и там вече мога да ви дам още повече лични насоки. Някаква програма сте пуснали. Аз понеже сега цял ден бях на едно събитие. И сега се прибрах и не съм чула какво сте говорили, но ще изгледам записа на Аз после ще ви изпратя, щом имате интереси на лично съобщение. Вие сте във Viber канала. В Viber групата съм, да. Аз ще изгледам, ако го качите. Да. И преценя, нали, аз съм с много ангажименти и нямам идея дали ще ми пасне вашия курс ли е това, какво предлагате вие? Да, този курс 2 седмици цяло насочен към храненето. Всички, за всяка една кръвна група, всички полезни храни, всички храни, които да се отбягват. И много смеси, хранителни добавки, билкови смеси за различни състояния на тялото, примерен хранителен режим. Дават се и примерни рецепти за всяка кръвна група. Също съм конструирала, което мога да си ги купя тия рецепти от някъде, защото аз нямам време да готвя. Ето всичко това съм го направила в една програма. Добре, 2 седмици, отворена група, видеа, 2 групови срещи ще имаме там. Мисълта ми е кой ще ми готви тези рецепти. И постоянно ще имате чат с мен, в който да си задавате вашите въпроси. Аз готова. Постоянна помощ от мен ще получавате в тези програми, така че всеки да постигне своят личен резултат. Това е целта. Защото всеки си има различен проблем и има нужда от индивидуален подход. Да, разбирам. И този индивидуален подход, там на груповите срещи ще обсъждаме проблемите конкретно на всеки един. Ако човек има и проблем на кожа, му препоръчвам втория пакет, той пък е 3 седмици. Третата седмица само за кожата ще говорим, ще си правим масажни техники от дома. Домашни маски за лице ще си прилагаме, ще ви давам примерни, каквито да правите вкъщи според кръвната група. Специални хранителни добавки, всеки според кожата. Дали някой загуба на еластичност, друг имал нужда да си изчисти пъпките или милиумите. Така че... Аз съм компетентна по този въпрос, защото имаме и, бих казала, и козметики и така нататък. Просто за кръвната група не знаех, че е от значение. Да, е от значение голямо. Да. Това не го знаех. Благодаря много. Ще се постарая, нали, да изчистя тия неща, но ще видим някъде такива кухни, където специализирани храни, дали има въобще някъде. Ще потърся в София. Има такива колежки като вас, които и предлагат такива кухни. Ще видим, защото аз живея в София дълги години. Много ми е динамично. Много лесно. Начина на хранене. Аз в курса ще ви дам примерни рецепти, които са изключително лесни за правене. Можете да си ги правите вкъщи. То не ви е нужна кухня, откъдето да си купувате. Сами може да си нагласите начина на хранене. То изисква време това.
Аз като нямам времето, предпочитам, нали, да си го поръчам. Ето, нали? Еми да, вие вече като разберете какви плодове и зеленчуци, какви ядки може да консумирате, какви мазнини са подходящи за храните, нали, белтъчини, варива и бобови, човек знае какво да си поръча от ресторантите. Да, той има топли кухни тук, които доста има в София специално. И не само, и в по-малките градчета, и в Златоград също. Аз съм местна от Златоград. Там също има, но там са малко по-вреднички, защото готвят по-апетитно. Така че ще видиме. Ами, не съм знаела, че са ми вредни млечни. Да. Това е много важно да го изчистя. Благодаря много. Много благодаря за полезните съвети. Ще прочета за програмите и ще преценя. Те изискват ли много време, вашите програми? Не, видеята са по 5-10 минути дневно. Обучителните вече аз давам материали, списъци, вие си ги имате там, кой когато иска Да си ги проследи, да си ги такова. и си ги проследява. Да, точно така. И вече в груповите чатове и в груповите срещи пак ще си коментираме и всеки ще си задава въпросите, естествено. Да, и ще видим докъде ще стигнем с новото това, което почваме вече. Ще почна от утре, ще изчистя всички млечни. Сега това, каквото има в хладилника, компромисно ще отиде. Това вече ще спра да го пазарувам. А козе мляко? Може. Ами, за всеки човек зависи. В вашия случай по-скоро не, на друг бих го разрешила, но тук по-добре да ги премахнем. И въобще и овче, и коза, всичко да премахнем. Да, да. Зависи от случая, да. Да ги премахнем, щом трябва. Сърдечно благодаря. Сърдечно благодаря. И аз благодаря, Ирена. Мили хора, много се радвам, че днес бяхме заедно. Благодаря ви за участието. Надявам се да съм ви била полезна с моята информация. Продължаваме нашата комуникация във Viber канала и аз ви благодаря, мили. Ако имате въпроси, да, пишете ги в Viber канала. Радвам се, че е било интересно. Пуснала съм линкове, за да заявите вашите места, понеже те са си ограничена бройка, за да може да работя с по-тесен кръг от хора, да мога да ви обърна максимално внимание. Следващите 24 часа ще получите и бонуси, като се включите в пакет 2 и пакет 3 и заповядайте. Пожелавам ви една прекрасна вечер. Сега даже може да си включите камерите, който е тук на линия. Диана си е включила камерата. Диана, благодаря ти, че беше тук. Благодаря за лекцията. И аз благодаря, че участвахте. Благодарим от сърце, беше много полезно. Ради, благодаря и аз. Радвам се. Ето, също и за теб. Да. Добре, мили хора, ще се видим на следващата ни среща. Аз ще продължавам да публикувам интересна информация и целувки от мен. Приятна вечер!